Най-голямото културно събитие за 2022 година неминуемо е направата на Златната книга на песните. В основата на този проект стои Иван Тренев. Направихме нещо уникално. Ти беше в основата на тази идея. Ти ни насърчи да го направим. Ти ни даде информацията за това. Разкажи ни нещо повече за Златна книга на песните. Тя е пред нас тук. Ще можем да я покажем. Как ти се породи идеята да направим такова нещо? Първо искам да ти благодаря, че участваш заедно. Така съгласиха, съгласи се да абсолютно без да се замислиш да направим този голям труд. И изобщо това Събитие за България. За да се стана събитие. Да. Събитие. Защото, честно казано, преди това обиколих доста места, къде може да се направи в България такава книга. И много от хората, които се занимават с печатане, ми казаха, че не могат да я направят. Няма как. Или е много. Това се говори за реклама, пари. трябва да го таксуваме отделно. Не е реклама, това е самата истина, трябва да се каже. Трябва да си как малко е. луд. Малко. така в добрия смисъл на думата. Казаха да... ми, какво се занимаваш с това? Защо ще правим толкова голяма книга? Ма ти сигурен ли си, че такава книга има? Да, сигурен съм, казвам, виждал съм я в очите си. Ма невъзможно е, ще струва много пари нямаме такава преса или нямаме да, такива машини, да. па кой ще се занимава, да го караме в чужбина. И все така във времето останаха няколко месеца търсене, докато така не попаднахме един на друг. В същото време се запознахме и с нашия приятел Николай Майстор Резбар, който пък направи чудесна курица, да. прекрасна курица и котията на книгата. Тъй, че аз съм щастлив, че се събрахме самишници, които имаме общи интереси, кауза и единомислие в развитие на българската култура и културно наследство, материално и нематериално. А това в случай е и материално, и нематериално културно наследство. Тъй, че в този смисъл аз смятам, че наистина това е, може би, най-голямото културно. Изобщо събитие, случвало се от поне 2000-та година насам. Поне. И сега дай да уточним нещо, защото сме длъжни да го кажем. Не защото ние сме инициаторите. Разбира за това, се. И не защото ние сме го направили, а защото става въпрос за Христоботов. Да, това не е книга не за, за мене и за тебе. Точно. <laughs> не става въпрос за. Иварни никой. Хората го свърза с това са те, как сега се изфукат тук. Не, не е за това. Тук става въпрос за Христоботов. Тук става въпрос. Между другото, Цяло за Христово, а, как Ботев. е истинското име на Христоботев. Това е отдела тема на разговор Христофора е истинското име на Христо Ботев и ще поговорим малко по-късно за това. Но е много важно да кажем, че тази книга е повече от някаква... A, квадратна или правоъгълна, или пък a, друг вид. Някакви yeah, страници, една броя, е, хори се едни каква си, нали не е толкова... Пара, да. Това запечатва българското културно наследство нематериално и материално в света, в целия свят, защото университет Сорбоната, където тази книга ще бъде много скоро, всъщност <slouchados> е един от най-престижните университети още от няколко века насам, и е ограмотил един от най-големите личности. Между другото, един от преподавателите в Сорбоната е самия Георгий Стойков Раковски. Много уважаван там. Когато говорим за Ботев, ние не можем да говорим напълно за него, ако ние не го сравняваме с тогавашните световни демократични промени сили. Тъй, че от. Хавайте, през България, че през Франция, където сега той отново ще вземе своето достойно място и до а, Съединените Американски щати. Тъй, че такава книга, така наречената Златна книга на песните, а, този вариант е българския вариант на Златна книга на песните, тъй като оригиналната книга е толкова голяма, но няма тази прекрасна дърворезба, както и котията, която е направена към нея заедно с перото. А, оригиналната книга е доста по-семпла. Отново пише Златна книга на песните. А, тя е направена началото или края на, 19, на, края на 19 век или началото на 20 век а, по идея на, на професорите, учените, които са преподавали в Сорбоната и са запаметили там вътре един от най-големите на всички времена автори, които са допринесли за развитието на човешката същност, човешката цивилизация днес. Едни от тях са Бодлер, Толстой, Пушкин, Лермонтов, Христо Ботиов един от тях, между другото българин, единствения българин записан в тази книга е Христо Ботиов. Шекспир, Редом Доботев в оригиналната книга и други такива величия. Когато го видях, аз затвърдих мнението си за Христо Ботев още веднъж, като колос на литературата и изобщо на поезията. Между другото, аз искам да кажа, че още по време на социализма се е въртял тази теза, че твърдение, че има наистина в Сорбоната златен текст на Ботев с четиристишето, настане вечер, месец изгрее, звезди обсипят слада песен, Балканът пее хайдушка песен, гора за шуми вятър повее, Балканът пее хайдушка песен. А, точно това е гениално четиристише, което описва цяла картина и филм, може да се направи по него, а, заради самите ета вътре и не само, а, е запечатано на френски, латински и латински език в оригиналната такава книга. И това е от самите французи. Днес тази книга не е достъпна, оригиналната златна книга, за масовия посетител. Затова ние направихме тази, за да може да се вижда от всички. До днес се твърдеше, че няма такъв текст и така нататък, но ето, че дори да се твърди, че няма, тази година ще има отново. Официално. Да го покажем. Да, да го покажем, нека да го покажем. Аз искам а, да добавя още няколко неща, докато да показваме текста, а именно, че на времето, когато е направен златата книга на песните, наистина е имало и плоча, където на френски език също с позлатени букви е написано Златното четиристише от баладата Хаджи Димитър на Христо Ботиов. Но, за съжаление, края на 60-те години е унищожено. От тогава остава само този единствен оригинал, който аз видях в Сорбоната. А днес, за щастие, за наше най-голямо щастие, изобщо за щастие на всички българи, които имат принадлежност етническа към българщината и защото се съпричисляват като наследници на Христо Ботюв, ще бъде поставена в Сорбоната, за да може да бъде увековечен отново, да се реабилитира Ботев. И между другото, не случайно сложихме вътре още няколко български велики имена. Да попитам, това беше инициативата, да добавим още някой автора. Да. Как се спрят точно на тези автори? Никола Йонков, Въпцаров и Перио Яворов са свързани помежду си, защото това са българите, които за последно утвърждават българската светлина в западна България, така наречената днес Северна Македония, грешно, и българската принадлежност етническа на българите, които и до днес, за съжаление, са малтретирани и асимилирани в а, северна Македония. А, към, Никола Йонко Върцалов и а, Пейо Яволов и двамата са твърдели и в своята поезия, и в своите действия като революционери, а, че те са българи и са се борили за българщината. По този начин кодираме част от техните гениални стихотворения, също позлатени, на места, където се намира а, виртуозност в а, а, литературната им... А, дейност и а, чрез тях също кодираме българщината. Яворов не е македонец, не е северно македонец, не е някакъв друг измислен грък или така нататък. Той е българин и той го е заявявал. М -м, Въпцаров също. Смятам, че по този начин ще ги реабилитираме. И не случайно написахме, че те са българи. На френски и на български. тук. Сложихме по един цитат на Васил Левски и по един цитат на Георги Стойков-Раковски. Смятам, че това са двамата колоси заедно с Ботев, светата троица, Ботев, Раковски и Левски, които са трите колони, трите стълба на а, българщината, на, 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 изобщо на еманацията за българите. Тъй, че а, Георги Стойков-Раковски, любовта към отечеството превъзхожда всички стоя добрини. Той го е казал и смятам, че това е абсолютен факт. Който го осъзнае по-скоро, той ще бъде щастлив. Който а обаче не живее в такава среда, тъй като родолюбието и принадлежността се възпитава, а, за него тежко. Ракошки казва, си че тези, които <laughs> се скитат, тези, които нямат принадлежност, ходят от страна на страна, години наред живеят в чужбина, тях ги наричат скитници и те винаги са нещастни колкото и пари да имат и така нататък. А пък Клески гениален. Той <съща> казва времето е в нас и ние сме във времето. То нас обръща и ние не го обръщаме. Това е една мисъл, която и до днес е не е разкодирана или поне от повечето хора произнасяме я просто така ам, неволно или пък волно, но всъщност а, той е вътре а, завещал а, едно послание, което ам, е много, ако мога да използвам тази новаторска дума, визионерско, без той да е завършил физика, без да разбира от космически... Квантова механика. Квантова механика, квантова физика. Той е създал един термин, който по-късно Айнштайн го открива. Самият Айнштайн казва, че най-великият мъж за него е Васил Да, това е факт. 1935 година го казва. И Айнщайн повтаря думите на резки времето е в нас и ние сме на времето. То нас обръща и ние не го обръщаме. Така че, е, това между другото за първи път го казвам тук. Чакай, сега в момента не мога да асимилирам това, което ми казваш. Нали? Знам, че Българин е нарисувал Айнщайн. Знам, че е имал кореспондент. Да, окей. Обръщал се че... лично с Владимир Димитров, майстора. Да, това от теб го знам също. Да. А, дори, дори се да се, се едно предаване специално за това. Очак се, това, което казваш за Левски и за Айнштайн, това е. Да, така е. Бомба. Поредната. Факт. Това е бомба. Да, факт е. Това е бомба. А, нещо, което би следвало да ни прави горди и да се замислим. Не само горди, но да се замислим а, какво ние оставаме след себе си и дали оставаме нещо след себе си и защо живеем, по какъв начин дали живеем, достойни ли сме. Себе си, да. Къде ви аз щях да кажа, но не искате да прекъсвам. Отечество, отечество, отечество. Дума, която днес ние не чуваме. Никъде. Да. Аз съм бил в казарма. Ходил съм на училище в комунизма. Основното училище го завърши в комунизма. Тогава се чуваше тази дума, отечество, родина, казармата ние трябваше да браним родината си. Това е нашето отечество. Това е... Сега те думи ги няма. Няма ги. Преекспонират се много неща. А, да, онзи период, до 89-та. Не, аз не го възхвалявам по никакъв начин. Не, никой не го възхвалява. Аз, аз само давам пример. Никой го критикува в момента. Думато да говорим, днес и я няма. Това е исторически. Нищо повече. тогава е имало тази дума. Тогава имаше да. От 90-та година нататък вече я няма. Приключва. <рък> Защото идва новото време в кавички, макар че времето трябва да го разбираме като енергия, а това Лески го е разбирал прекрасно. Както Янщай и Айнштайн като... е по-късно. И е по-късно, да, той за това го цитира. Да, да. Тази е, мисъл на Лески е и мисъл на учените е, по-късно като Айнштайн. Е, Те са хора са се занимавали с е, много по-далеч е, в познанията на е, и езотериката, и на парапсихологията, нещо, което днес отново е, за някои хора е мистика, други го отричат, трети а, си мислят, че го разбират. А, но отечество липсва, защото а, дойдоха времена, които, разбира се, всеки период си е за себе си, а, но днешното, днешният период, днешният отрязък, отломък от време, от а, съществуването ни в а, а, България и заобщо по целия свят е... Такова, че да не създава образи в хората, както образованието на времето, защото там идва образование да създадеш образ, който да те а, създаде като личност. А създават а, една мъгла, една омраза между хората, да на всичко, да идеализира на всичко човешко. А, в момента се създава и се създаде, създаваха се много течения, които да. Направят така, че човешката същност да бъде смазана, да бъдем направени едни биороботи, казвам го с, в прав текст да бъдем по-низши дори от една, а, едно безгръмначно същество, което се а, живее из природата. А, да бъдем смазани до такава степен, че да. Мислим само за едно, две, три неща, така наречения трансхуманизъм, за който днес се говори. Ядене, пиене, две, три, четири неща най-ново. Без да мислим за бъдещето, без да мислим за нашето собствено духовно развитие, защото човек не се ражда тук, а, на земята, просто така, а, за да съществува, да има едно съществуване и до там. И отрича се всичко човешко, най-вече, се отрича вярата. Никой не говори за това да се ходи а, в църквата и да бъдеш по канон всяка неделя или всяка събота или всеки петък в а, някакви а, нали, църковни. А... Да го кажем по-общо за добродетели. Никой не говори за добродетели. Никой, да. Добродетелите са премахнати и се премахват все повече. Единственият начин това да се прекрати или да се забави, да се противостои, е културно-просветното движение. В този смисъл Шедьовърът, бих казал, български вариант на Златна книга на песните, е най-голямото връщане на българите на световната сцена в Европа. Връзката ни с културния свят, точно в Париж, столицата на цивилизацията, както каза Ботев в своята публицистика, и м точно там те имат нужда от България. Затова не случайно те вкарват ботев още на времето. Защото те знаят самите французи откъде произлизат културно, исторически и етнически. А именно от българите. И аз просто <съща> се радвам, че а, и съм щастлив безкрайно, че ние успяхме да направим заедно това нещо. А, аз много се гордея с а, тази книга. Наистина много се да много хора ми завиждат. Ами не трябва да завиждат, това не е да. за завиждане. Трябва да се радват. Аз... Това е нашата част от нашата народна психология. Да, това е един от... отрязък. Една... Това е за България, Казахме казахме в началото още. Не е за нас. може да се квалифицира. Това е за Ботев. Това е за Раковски, за Левски. От... Иван Хаджийски написа томове, да, обаче на, не можа да стигне до, до края на, да не разнищи народно психологията. Смятам, че може би още време има да се доразвива тази негова теория за в бъдеще живот и здраве, но аз мисля, че ако всеки един българин или по-заможен човек реши да прави такива неща, ние ще по едно нещо на година да правим. Ние ще тръгнем. Заможен и образован. Заможен и образован, да. Ако е само образован, той може би ще гледа да стане по-заможен. А пък по-заможният едва ли ще иска да става по-образован? Той ще иска други неща. Затова може би трябва да е комбинация между заможен и образован. Ами трябва да е комбинация, но а, за това правим тези а, културни дарения, за да може те да прогледнат. Нека и други да правят такива неща. Нека и други, да. да не го казваме се сега, едно, че се рекламираме, дайте на нас. Не, нека да го правят повече хора. Да правят неща, които имат смисъл, които остават. Нека да се създадат читалища. Нека да, да възстановяват читалища. Ето, читалището в село 8 на два етажа с огромна зала, където е роден Христо Ботиов истинското негово родно място. Той самия пише. Това, което ти каза във втората част на филма. Документар. И в първия част на Готифа, от корятото, Да. А, нека да го възстановят. Има нужда. А, там са живели 14 000 души до 1996 г. В момента живеят 750. Това е потрясаващо. Когато видиш огромната, прекрасна сграда, която е в стил неокласицизъм в село Осен и влезеш а, вътре и видиш тази Невероятна зала с роял, който е смазан в мазето и актова зала с театър, платформи правени, 70-те години на век унищожени. А, просто се срива всичко в теб. Ми нека да възстановят къщата на Даскал Ботио Петков. Знае се как е изглеждала, където а, е живял той. На дядо Петко с Воденицата, за да може то, там да се направи един музей на Ботев и да се възстанови. А, така западния, северо-западна България региона с културно-историческите наследства. Все лосен е на 18 или 20 км от Враца, ако не се е лъжа. Нещо такова беше. Виж, каква идея ми идва. Извинявай, пак ще се но просто ми проблясна. А, правим в момента с теб една фундация, История Савно Българска. Искаш ли в нея да публикуваме тези идеи? Хора, които желаят, може да не се свързват с нас, могат да ни на информират, не искаме да ни дават на нас пари или не. Но, примерно, ето, казваш възстановявам читалището в село 8. Едно нещо. Второ нещо. Да, Скалботи, Петков, Еди, Клеси. Трето нещо. Да напишем да такива 20, 30, 50 неща. Някой може да се направи с 100 лева, друго да се направи с 100 000 лева. Ако някой има желание да направи нещо безвъзмезно, той да го прави. Той да контролира дарение изработка, сторежи, пари, реставрации, каквото иска. Нека да го засовим. Съгласен съм, прекрасна идея. Просто да се правят неща за нацията ни, за България. Наистина, за да не звучи клиширано, да не звучи стил, нали, някаква политическа окраска. Но не, просто за това сме ние. Прекрасна идея, това е пътя. Това е пътя, защото без един може, както казва Лески, без народ не може. Ние сме на първо място по демографска криза в света. Изчезваме най-бързо. Дори в Африка някои етноси не изчезва толкова бързо. А, на първо място сме по неграмотност в Европа. Или на второ. До 16 годишна възраст. Но фай да не ги говорим те неща, да, че десет ново... Аз не искам да го казвам, за да може да а, бъдем а, негативни. Черногледи. Аз или черногледи. Така е, аз точно да. вярвам, защото точно чрез тази книга смятам, че може да се промени и се променя, между да, другото, защото... пример. Ако желая някой да ни последва и да почне да прави той нещо... Да, да, да го правят. Нека да го Нека правят. Нека да правят. Каквото искат. Каквото искат да, да, да го правят. Защит. Да възстановят. Но да не е обвързано политически, и да партийно. не е обвързано комисионерски. Точно така. Да го правят. Чиста идея. От личностно. Да. Без политическо намес. Съжалявам с алеричното отклонение. В този смисъл. Петков. Какво влияние има върху Христовата? Огромно влияние има. Това е може би последния български енциклопедист, да не кажа последния. Ти откри негова снимка, между другото. Да. Единствената снимка на Даска Ботио твърдеше се, че няма. Сега можем да я покажем между. другото. да, ето. Какъв а, снажен мъж, здрав, висок мъж, тук е на 31 години. До него е младата Иванка Ботева, на 17 или 18 години, а, която е жената на, на Даска Ботио Петков. А, голяма разлика, обаче, а, тя му остава вярна до края. Не е била особено грамотна, обаче е била добра къщовница. Грижила се за уюта на семейството, знаела е над 300 народни песни и е научила тях Христо Ботев. Самият Ботев е имал, между другото, прекрасен глас, за който е, са му завиждали от е, целите Балкани. Не само Левски е пела прекрасно. И когато е, Даска Ботио Петков е, разделя учениците на класни. Е, на, на класни. Е, групи според възрастта им той даже въвежда обучението да бъде и в природата, тоест ако имат математика или пък химия или пък биология или пък география, той извежда учениците навън, за да ги да им покаже навън де факто истински. това не се казва? А сега, нали, това сега е модерно, но казваме, сега не искам да цитирам някакви имена, защото кажа, че ги рекламираме или че ги оплюваме, но сега се използват съвремени думи, за да се опишат тези занимания в природата навънка или с някакви... Нагледи, интерактивни, както сега се казва. Да, с друго сега да кажем, нали? <laughs> да, интерактивни, окей, okay, звучи така, неутрално. А това е правилно при 200 години. Да, интерактивни начини. Сега а, помня, като бях учител доскоро, че интерактивно въвеждаме в момента обучение, ще ходиме да обучаваме учениците навън. И аз казвам, бе, ей, хора, обучава ги навън учениците, още да ска пък Иван Мумчилов, Момчилов, големия български, също реформатор и учител, и други големи български учители, Райно Попович по същия начин го е правил бащата на Теофан Райнов, първия заедно с Левски uh, троен агент, прототип на Джеймс Бонд. Един от прототипите по-късно на Джеймс Бонд. Тъй, че всичко ново е добре запазено, така забравено старо. Но да, скъл, и умело И умело прикрито в някои случаи, тъй като днес нашата история е промита доста през едно химическо така, сито, което, за съжаление, изкарва нашите просветители прадеди, като че ли са били необразовани, че като ли са били наивни, архаични, но всъщност не, ние сме днес архаични, може би. Техниката помага до една степен, но и много взима. Да,скал Боти Петков е владел 6 или 7 езика. имал е най-старата библиотека и голяма на Балканите за 19 век на... Иван в България. Самия Иван Вазов, благодаря ти, че да. ви напомни. Казва, че да а, Ма той самия си го пише. Аз нямаше да бъда това, което съм, ако не беше обботи и неговата библиотека. За съжаление, изгаря тази библиотека 19 век и тя изгаря умишлено, подпалват я. Уникални книги са запазени, но тогава около 10 годишната си възраст Даскал Ботио, когато Христо Ботев е на 10 години, Даскал Ботио е преписал един така манифест на комунистическата партия в няколко екземпляра, 14 на брой, и един от тях изчезва. И това също оформя съзнанието на Христо Ботев по-късно като идеология и израстване ментално манифест на Комунистическата партия от uh, не Маркс казваш, че е Комунист. Той е комунист-марксист, но не комунист партиец. Абсолютно Това го е Добро разграничение. не правили. комунист партиец по никакъв начин, нито първите години, след освобождението, нито сега. Така че всички, които искат да си свържат името партийно с Ботев, и са си го свързвали след освобождението и са били много рогаени от неговия приятел а uh, те uh, правят. Uh, вреда на самите себе си, защото а, те по никакъв начин не могат да бъдат Ботев, те могат само да го ръжават на знамето и да се опитват да лъжат народа си. Но както казва Ботев, а лъжим ли народа си, лъжим себе си, че народа няма да разбере един ден, че го лъжим. Така че, <съща> в този смисъл, а, всеки, който иска по някакъв начин да се възползва от Ботев, не е успял до сега и няма и да успее. Ботев, истинското му име наистина е Христофор. Твърде дълго време се укриваше това. Твърде дълго време не се знаеше. Но има няколко свидетелства над 6 или 7 документа, които са в Москва оригиналите. Един е запазен или два тук в България. Това са писмата на Ботев. Като Христофор Ботев Петков. А, самия Найден Геров пише Христофор Ботиов Петков в писмата си до министерство на, а, Руското външно министерство на Азиатския департамент. И Азиатския департамент по същия начин отговаря Христофор Петков. Тъй, че, какво по-голямо доказателство от това? Първи известен подпис на Ботев е Христофор Петков. Това, че остава в а, аналите на а, литературната ни. Дейност изобщо на литературната научна а, дейност и историография като Христо няма нищо очудващо, и не разбирам а, защо а, толкова а, се стряскат понякога някои учени, като кажем Христофор. Да, това е името му, то не е гръцко, то си е българско. Антично българско име – Христофор. Много е важно да кажем още няколко неща за Христо Ботев. Това е, че той като идеолог-марксист, идеолог той е имал близки познанства с самия Михаил Бакунин. Дори се е срещал с него на самия Радецки, когато са плавали в езерото Лаго Маджоре с Чернишевски. Двамата лично, тримата са разговаряли. С Мацини се е срещал Христо Ботио във Влашко. И не само във Влашко, с Гарибалди се е срещал Христо Ботио. Тези хора са поддържали тесни връзки. Това е било тайно. А, за документи и архиви за това, че те са се срещали с притежа, притежание, притежание на архив, архиви в Швейцария в Берн, където това е възможно да се провери. За голямо съжаление писмата между Николай Судзиловски и Христо Ботиов, които са били много ценни, когато Христо Ботиов е искал да пътува за Съединените Американски щати, за да учи фермерството като занаят, са унищожени от самия Захари Стоянов. Самият Захари Стоянов унищожава голяма част от писмата на Ботев и за това свидетелства Величко Попов, личен приятел на Христо Ботев, с който са а, записали а, Парижската комуна, поздравили са комунарите в Париж, а, правили са и са сформирали комунистически бюра. И пак повтарям, като казвам комунистически, да не си представя някой за 44-та, да, 89-та да, да. или пък преди това. А, говорим за... Тогавашната идеология в цял свят. Идеалът, да, идеалът, идеалът да. който е на хартия. А, и са вярвали тези хора в, в него. Между това са и първите християни. Да, първите християни живеят по този абсолютно а, правдив начин. Обща собственост, общи закони, а, абсолютно както. На равенство. За, равенство, братство, свобода. Точно това, което е завещано от най-древни времена космогонно и за което е учил самия Христос като а, учение, е преподавал на своите ученици и на хората. А, тъй, че а, в никакъв случай не трябва да го да се стрескат българите, но това показва и още нещо. Самият Ботев е, а, се е срещал в Лондон с Карл Маркс а, и то два пъти. Така че Христо Ботев не е един... Имаш ли доказателства за това? Да, има доказателства също в Лондон. В архива в Лондон, държавния архив, може да се провери. Но това трябва да стане на национално ниво. Това не може да стане днес от а, нас. Показваш във филма си във втора част подпис на Карл Маркс? Да. А, имало е 14 или 15, а, не, може би 20 оригинални бревета. Това са свидетелства. 20 и няколко сантиметра на. 17, може би 18, това са свидетелства за това, че а, съответния мъж а, става член на първия комунистически интернационал. Първия, най първия На всичките се е подписал Ботюв под hr.b.petkov. Петков. Такива той е раздавал, примерно, когато е бил в затвора в Фокшани и чрез този бревет се спасява, за да не умре и да не го убият, тъй като. Това му е доказателство за членство в тогавашното движение. А, такива е на други места, където обикалил е създавал комунистически клонове, а, комитети. Те са и народно-освободителни, не са просто някакви идеологии там, в които се кълнат в нещо, което и не разбират. както сега се представя. Но такъв а, бревет той дава няколко броя на самия капитан Дагобер Тенглендър. Копия от този бревет е имало и има в България. За съжаление, оригиналът не е в България, но ксерокопия на този бревет го притежава. Казва се Искрен Красимиров, един по-настоящен режисьор. И бих искал да използвам трибуната, да го помоля да покаже този бревет, а не да го крие. Защото. Това, което той прави в момента е антибългарско. Те да, да не навлизаме в лични... Не са лични. Лични нападки, отношения, защото ще трябва да сега думата на него. Просто да го моля да го, да. Да го покаже. Okay. А пък, а, ние показахме такъв бревет оригинален, а, с подписан Карл Маркс, както и на Христо Ботев се е подписал Карл Маркс, с печата на тогавашния клон на движението, където Ботев става член на Първи интернационал. Това е нещо уникално, защото доказва, че Ботев е един от значимите световни революционери с най-модерна нагласа за развитието на човечеството 19 век и не само за 19 век. И той не е един саморасляк от село Осен, или пък както сега твърдят от Калофер, не е една луда глава или романтик, който просто заради така неговата буйна младост е отишъл да хване сабята и да умре на 28 години просто по неволя <laughs> и то от случайен в кавички кош. 7, 8 или 9 години са активното време, в което той точно 8. 8 години, да. 8 да. години. 8 години. За 8, За 8, години, 8 години той, той прави се тези се. неща. Да. Издава вестници. А, то... Момент, само да кажа. Значи, нямаме телефони, нямаме интернет, кули, нямаме коли, нямаме магистрали, да. нямаме И прави за 8 години тези неща. За 8 години той е направил повече, отколкото огромната част от българите не можем да направим взети заедно. Това е срамно за нас, много срамно за нас. Но вярвам, че един ден може да се. да се яви един такъв българин. Затова и смятам, че тази книга е строгата. отговорност към всички нас. Тя е много голяма отговорност, това, което подаряваме в Сорбоната, защото запаметява за цял живот за векове да пред нашето присъствие в световната културна и културно-историческа изобщо нагласа в а, света и ако ние искаме по някакъв начин да останем отново държавата на духа, както ни нарича академик Дмитрий Лихачов, ако искаме да а, престанат атаките срещу нас от а, чужди а, държави без да споменаваме от а, а, дори присмехи, ако не и атаки. А, ако искаме да, да живеем в една хармония, в един по-добър свят, ние трябва да дадем най-доброто от себе си всеки ден. Няма приключила битка, няма <сvih> <сvih> това доброто да властва вечно или лошото и така. Всеки ден трябва да бъде равновесие между двете, да да цари равновесие, това става само чрез борба за оцеляване. Самият Бетховен казва, животът е борба, но той не го твърди за борба а, видово личност, но тук а, той говори за борба за оцеляване на човечеството. За да оцелее човечеството, трябва да оцелее България. Това, тази книга, която ще присъства скоро в а, Архива на Сорбоната и ще може да се дописва за бъдеще, затова се поставиха и такива бели страници, отново с мастило златно. Ще бъде един а, акт на най-добрите ни отношения към света, защото ние много добре знаем, че света произлиза, всички нации и държави произлизат от българите, като културно-исторически, така и езика сме предали, писмеността. Но и това, че ние уважаваме сами себе си. Ние, тези, които разбираме кои сме, имаме достатъчно голямо самочувствие да се наречем българи, без да ни е срам по никакъв начин. Но и трябва да имаме и имаме голяма отговорност за това, какво ще правим напред. Тъй, че. Смятам, че всички българи трябва да се радват днес, че отново Ботев ще бъде в Сурбоната и не само Ботев, но и не само това. Трябва да се изучава вече в училище. Да, моята госпожа в училище, като бях по история в 6, 7, 8 клас, казваше, абе има такава нали, слух, обаче казваше ми го, защото аз го знаех, а класът не го знаеше. И смятам, че всеки един учител днес, още от начално училище, трябва да запознава учениците си с тази книга Шедьовър. И с делото на Ботев. Аз съветвам всички българи, вземете и предпочитайте всеки ден, поне по една а, малка част от публицистиката на Ботев. Изберете си някоя страничка, само я прочетете, затворете, утре пак. Абсолютно случайна страница. И това ще ви направи по-мислищи, по-разумни, по-мъдри. И по-българи. И по-българи. И ще тръгне всичко на вас, което правите много по-добре и по- достойно. Да бъдем българи и по-лесно. Без да се срамуваме от това. Да, абсолютно. Това, което е казал Ботев. И той го е доказал, не случайно, казва на Венета. После Отечеството. След Отечеството най-много съм обича от теб. Тоест, Много ти, благодаря. Много ти без благодаря. Отечеството няма как да обича Венета. Да. И няма как да я има Венета и той самия. Нека с това да приключим. Иван Тране, благодаря.